Смисълът от пространствата. Какъв е? Мислим си за тези неща заедно и имаме работа, естествено. Работата първо и основно е по това да си зададеш въпрос. Пространство беше миналата седмица, темата ни. А тази седмица ви предавам да, както някои от нас обича да кажат, да задълбаем. Чакай малко, защо да задълбаем? Задълбаем, на къде се задълбава? Отговора надолу. О, чакай малко. Значи, може би задълбаем означава склонност да ходим надолу. И обикновено, когато хората казват задълбаваме, имат предвид. Занимаваме се с нещо неприятно, тежка работа и най-вероятно е въпрос на копаене. Макар и вече малцин от нас да са осъзнати за това какво говорят и защо говорят, обикновено повтарят чужди думи от чуждо време, от съвсем други ситуации и все пак. Ако поразсъждаваме на думите си, ще открием доста важни неща. Значи, не да задобавим, да разширим темата. Също така, можем да я повдигнем на нови нива. Предлагам ви наистина да проверите предната седмица, ако сте изпуснали. Пространства. Говорим за пространства и знаете ли, в момента карам един курс, който е свързан с промишлено и гражданско, може би, строителство, но това, което се нарича на английски civil engineering, на български цивилно строителство и е свързано по-скоро с градоустройство и разбира се с това, което всъщност ПГС учат в ЛАСГ, бивше ВИАС или промишлено и гражданско строителство, но темата е форма и функция и също пространство и функция. И ви обръщам внимание, че наистина всяко нещо има форма, всяко нещо е свързано естествено и с функция. Понякога функцията сякаш носи формата, друг път формата носи функцията. От доста време се занимавам с дизайн, дизайн на най-различно ниво, разбира се, и това ми е било естествено интерес още преди да, как да кажа, да отида в университета, но дизайнът е свързан с това поле, което свързва, или това пространство, което свързва, да го наречем, изкуството, или това, което бих нарекли art на английски, art и функционалността. Значи, изкуствено с функция. Изкуство, което изпълнява някаква роля. Но каква роля? Или, да го наречем, продукт на изкуството. Но от друга страна, нещо, което може да бъде прагматично, нещо, което може да бъде използваемо. И с това занимава така решение дизайнер. Разбира се, има разлика между индустриален или промишлен дизайнер. Има разлика между дизайнер на дрехи, дизайнер на стоки, дизайнер на опаковки и съответно дизайнер на някакъв вид наистина работещо съоръжение или дори част от съоръжение. Има много знания, нали? Има много калкулации. И разбира се, по интересен начин всъщност се фокусираме в тази роля. Върху различни задачи, естествено, поставяме различни проблеми, намираме различни решения. Много велики хора са живели на тази земя в различните времена, но обикновено двама-трима успяват да надживеят не просто времето на собствения си живот, а и времето изобщо в което са се раждали и са можели да се появят и съответно да работят. Обикновено техните произведения или това, което са оставили след себе си, става повод някакви науки да се развият или определени клонове на индустрията, ако щете на администрация, политика. Ние с вас разсъждаваме по пространствата и си казваме, освен че имаме индивидуални пространства, имаме някакви общи пространства. Пространства, които не са толкова специфични за нас. Например, една жена има нужда от пространство. В това изречение се появяват интересни неща, нали? Особено днес. 9, 6, 2 и 7. Една жена има нужда от своето си пространство. Обърнете внимание, своето пространство. Но какво още има нужда? Има нужда, естествено, не просто от физическо пространство. Тя има нужда от пространство за своята женственост. А една жена, например... Йей! Има нужда и от нещо друго и трябва да си зададе въпроса от какво. Може би време. Време за какво? И, например, време за себе си. Какво означава това? Обикновено грим. Нещо свързано с външния вид. Обаче, всъщност, какво се получава? Получава се така, че докато жената се занимава с
външния си вид, тя всъщност медитира върху своята какво? Спокойствие, привлекателност, подходящост, съвместимост. Тя има възможност да мисли за своите роли. И естествено, както нещо се грижи за нея или тя се грижи за нещо, което се грижи за нея, според парите, които има тази жена и съответно хората, които й помагат, обърнете внимание, тя има възможността наистина да съзерцава или да медитира или да се свърже в ума си с това, което има да прояви или което има да постигне. Пространствата. Вижте ли, за колко неща имаме да помислим. Един мъж се нуждава от пространство. Мъжко пространство. Както има пространство на женственост и в това пространство ние можем да се свържем с нещо, нещо по-дълбоко. По същия начин и мъжа. Мъжа също има да се свърже с кое? С мъжа в себе си или с мъжеството. Но какво означава мъжество? Със сигурност това не са просто половите белези, нали? Не е просто тялото, мъжко-женско. Нещо друго има. Точно както жената е свързана с, например, привлекателност или хармония, или успокоение. Наслада, може би, дори. Също мъжът е свързан с нещо друго. Какво? Доверие. Това са шестицата и деветката, съответно, нали? Доверие, надежност, изправеност, изправност, сила. Мъжество обикновено означава доблест, означава и благородство. Нали, всъщност време за себе си най-вероятно, най-често означава и пространство за себе си, означава място, на което можеш да се свържеш с по-благородната си версия. Тоест, смисъл, това пространство на разговор помежду ни в момента не е задълбаване, ами е облагородяване. Всяко задълбаване ли е облагородяване? Практически никое задълбаване не е облагородяване. Но ние с вас имаме възможността да облагородим. Какво? Ами себе си. Облагородим какво означава? Подобрим. Има благост, има обаче и нещо друго. Благ род. Значи, когато говорим за благородие или благородност, тук говорим за връзка с едни други време-пространства. Пространство може да бъде и време-пространство, както вече го направих естествено имплицитно в разговора до момента. Деветката е това. Аха, какво им да направя? Първо да повдигна темата е деветка. Да я поставя на високо. Да поговорим за това. Да ви накарам или да ви поканя или да ви помоля. Да ви принудя някой от вас да помислите. Това не е малко. Деветката. Както, например, вдигаме знамето. Вдигаме знамето и малко и много първо трябва да го изтърпим. След това всички знаем, че сега е важно това. Слушаме химна. Важно е това. Да чуем химна, да изслушаме зов. Какво означава зов? Този зов означава, хей, ти не си просто себе си, ти имаш да мислиш за тази държава. Времето, в което е била основана, времето, в което е била, как да кажа, освободена, времето, в което е спечелила победите си, ако щете сцената на много животи, понякога на хиляди, понякога на милиони животи, ние имаме да се свържем и с предците, разбира се, и с природата. Но виждате ли, има един такъв момент, в който всички сме изправени, отдаваме почест. Нещо е по-високо от всички нас. Това е деветката. Нали? Ние се намираме в такова състояние. В това състояние ние отчитаме нещо друго. Има нещо над нас и ние се възправяме, за да му служим. На това по-висше от нас. По-висше от личните ни интереси. И затова са тези важни функции, по встъпване в длъжност, нали? Ритуали, церемонии, защото те искат да покажат на всички това. Всички да внимаваме и всички да мислим за това възвишеното. Не да се бием и да критикуваме на дребно всеки, всяко нещо, да го принизяваме, да го унищожаваме, да го громим, да влизаме в дребните заблуди. Естествено, че на всяко нещо може да му намираш проблемите, но в момента говорим за нещо друго и то, пак казвам, свързващо пространство. В деветката ти се свързваш с нещо, което е много по-висше. И то не е по-висше само за себе си, то е много по-висше за теб самия, за теб самата, то е в теб. И съответно точно този елемент на свързване чрез ритуала ти дава възможност да станеш нещо повече. Или да бъдеш този по-въздигнат отколкото се мислиш, по-издигнат отколкото се представяш. Ако щете, всеки от нас има възможността да бъде нещо по-висше от това, което всички знаем, че е. Да покажем, че идем от друго място. Това е. Значи,
Днес едни хора се питат и се маят и се чудят в Нью-Йорк. В атеистичния Нью-Йорк, защо ресторантите са затворени, а църквите са отворени? Ами църквата е място, в което можеш да се въздигнеш, да се възправиш. Ресторанта не е точно. Църквата означава има небе над мен. Дух от духа съм и когато се помоля или когато вляза в такова пространство, това е защитено място, в което да, аз мисля, че има нещо по-висше от мен. В ресторанта не мисля за това, че има нещо по-висше от мен. Освен глъда ми, евентуално, или стомаха ми, червата ми. Но кой е човека и що за човек е този, който смята, че червата му са над него? Бременна пауза, нали си спомняте? И така няма да се стряскаме, няма да се запитваме. Вероятно, ако си дадем времето, ние ще си кажем, чакай, или знаеш ли в такива разговори, не се бях замислил. Не го бях виждал по този начин. И мисля, че това е спасението ни, тези разговори, тези моменти на осмислене. Когато ние наистина да дигаме глава от работата. Ние вече не сме на плантацията, не сме на оран, не сме на нивата, но въпреки това живеем забили глава в някаква земя, в някаква пръст. Ние сме си забили главата в пръста, без да сме щрауси. Не сме виждали щраус, повечето от нас са на картинка, но в крайна сметка живеем така с главата в пръста. Какво означава това? В гроба тази глава има да бъде възправена. Естествено, че има детайли по земята и по пръста, но ти трябва да си и с високо вдигната глава, нали? Пеем за войводите или там някакви песни сме учили, някакви поеми, за някакви юнаци, за някакви герои, това е пак по деветка. В тези песни, в тези поеми ние всъщност знаем кое е гордо и на какво принадлежим. И не случайно си припомняме на велики празници точно тези идеи, нали? Точно тези честваме, защото героичното пространство въздига и нас. Героя е деветката. Онзи, който е повече от всички нас. По-всеотдаен, по-издигнат, по-вдъхновен, по-смел, ако щете по-безразсъден. Но той ни е защитил в това висшето поле. Той е показал, че има нещо много по-важно от това, което ние всички стопанисваме или което храним или каквото и да правим. Поддържаме. Свързващи пространства. Това е темата за тази седмица. И отново, какви са свързващите пространства? Аз ви предлагам да си помислите коридори, пасажи, места на пресичане, тротуари, може би, платна, ленти. Помислете си, когато е на хоризонтално ниво. Мислете за тези неща. Това е... Изглежда, че е просто. Никак не е просто. Мислете за функцията на това, което ни обгражда. Има много важни теми. Градоустройство е едното. Другия вариант е анатомия. Тръби, канали, проводи. Естествено, може да мислите за различни инструменти или това, което е близко до вас. Кое играе ролята на свързващото? Не знам, може би конеца. За някой от вас. Кои са преходните части на нещото? Кое осигурява връзка между това и нещо друго? Между А и Б. Има някакво С. Какво е това? Или пък АБ, вектор, не знам, или БА. Какво е това? Помислете. И сигурен съм, че ще ви даде по-голяма яснота за света. Ще почнете да видите, да виждате кое е направено за какво. Например, телефона е такова пространство. Мобилният телефон е също свързващо пространство. Ще имате открития, сигурен съм, ще имате аха моменти, ще имате моменти на изненада, ще преоткривате света. Сигурен съм, че ще може, аз ви каня да намерите свързващите пространства в собствения си живот, функция, ако осъзнаете свързващостта на собствената си функция, роля, наистина много неща ще ви станат ясни. Например, вие сте връзката между предците и следващите поколения. Има най-различни. Дали ще бъде в социологически или социален план, дали ще бъде в психологически или психичен. Вие решавате. Но вие изпълнявате някаква роля. Можете, разбира се, да разгледате буквално каквото си поискате. Кое свързва с кое и каква роля играе. Мисля, че ще ви се разгърне нов свят, свързващи пространства. Естествено, отново числата са пространства, но те, освен че са пространства, са и свързващи пространства. Тоест, те свързват нещо с нещо друго. Например, къщата, в която живея, свързва мен
с оцеляването ми или мен с чувството ми за, за постижение или за реализация или за материализация. Един дом може да, да е много неща. Може да е свързващо пространство между мен и това, което желая, или между мен и нормалността, или мен и традицията, или мен и задълженията ми, или мен. Каквото поискате. Всяко число значи нещо. И естествено това число вече вие имате да го тълкувате в собствения си живот. Вашите числа са число, което е пространство на душата. Число, което е пространство на съдбата. Число на метода. Тези три числа могат да бъдат инструментални. Аз ви съветвам да бъдат инструментални. Инструментални на ниво осъзнаване. Значи първо и основно да знаете, че го има. Второ, да го изучавате, да го изследвате. Да го наблюдавате. Трето, постепенно да изяснявате функцията му и взаимодействието си с него и да го овладеете. Имаме да го овладеем. Естествено да помагаме на другите. Да помагаме на другите начин да овладеем темите. Да ги разискаме с тях. Много съществено. Петицата, свързването. Петицата е силно свързана с точно това. Обмен, общуване, преход, пасаж. Да има движение между, да осигури движението на потока между. Нали, помислете си, пространствата, които са отгоре, пространствата, които са отгоре, минават над. Например, надлез. Надлезът е свързващо пространство отгоре. Нали? Надлезите в живота ви, надлезите в деня, наблюдавайте ги. Мостове. Ако си казваме, например, ние хората трябва да спускаме мостове помежду си. Какви мостове имаме да спускаме? Кое е онова отдолу? Мост обикновено е над, над какво? Над река, над пропаст или някаква много дълбока долина или какво? Дере? Помислете за тези неща. Мост. Кое е онова, което ни разделя? Или защо трябва да има мостове помежду ни? Мислете за тези неща. Или какви мостове имате да направите? Това са много съществени теми. А повечето от нас най-вероятно няма да седнат и да свършат работата на лист. Но поне ги мислете. Обсъдете ги. Ето, сила за успех. Поредния мост, който ще работим срядата. Мост с едно друго себе си, едно много по-могъщо себе си, едно много по-осъзнато, едно много по-работещо себе си. Не дисфункционално. Ха! В този смисъл да се свържиш с функционалното в теб е ключово, нали? Да направиш едно по-добро семейство, отколкото вашите са направили, не е никак лошо. Дисфункционални каквито сме, както каза господин Копланд преди седмица. Dysfunctional as we were. We weren't like worse than any other family. Дисфункционалното ни семейство, т.е. което така и не се случи или не сработи добре. Но не бяхме по-дисфункционални от другите. Нали? Не беше нашето семейство по-лошо. И в този смисъл моето детство не беше толкова по-лошо от това на другите. Окей, супер. Мислете за тези неща. А пространство под, значи пространство наравно, пространство над, пространство под. Свързващи пространства. Църквата те свърза по един начин. Тя по тройка ли е? Може би да, и по осмица също. Особено когато отиваш по тъжен повод. Нали? Каква е разликата тогава между църква и гробище? Вие си отговорете. Следващия, или болница и църква. Имат общи функции, но имат и различни. Ресторанта по какво е? По две или по шест? Или по двете? Или... Окей. Помислете за това. Пространства под. Какво е това? Подлез. Подлезите всички ги познаваме. Нали, ако сме пешеходци, имате подлез, имате надлез. Надлеза минава отгоре. Подлез минава отдолу. Просто ли е? Елементарно ли е? Не точно. Никой не мисли за това. Уж всички го знаем. Уж ни е пред очите. Уж ни е под краката. Уж го живеем 200 години. И пак. Грам идея нямаме за живота, който живеем. Грам идея нямаме. И защо никой никога не ни е казал мисли за тези неща. Никой не ни е казал мисли за онова, за което никой не мисли. Нали? Никой не ни е наградил. Браво, моето момче, браво, моето момиче, ти много мислиш. Или браво, виж какви философски разсъждения. Не. Нали? Айде, сти си философствал, ходи работи, или хайде, иди си играй, или не ни занимавай се, остани да гледаме телевизия, или чета си вестника в момента, не ме занимавай. И ние сме забравили, че всъщност май основното, което имаме да правим, да философстваме. Има няколко човека, които могат да ни грабнат вниманието за кратко с тяхното философстване и с това се приключва. До момента, в който нямаме проблем. Но дори да се обърнем към психолог, учител или лекар или свещеник,
ние нямаме нужда дълго време те да ни обясняват. Нали? Ние сме ги свели до някаква функция, нека да си изпълнят функцията, след което обратно в живота живия, нормалния в кавички живот. Нали така? Да си изпълнят задачата и да се махат. Да ги няма в живота ни. Да, да, ама. Свързващи пространства. Пространства под. Защо трябва да имаме подлез? Или защо имаме тунели? Откъде минават? Какво? Какво може да е тунел в живота ни? Какво може да е подлез? Кои са подлезите в ежедневието ни? Не говоря просто за материалните, не говоря за тези. Другите. Естествено, аз бих ви посъветвал да си давате такива прагматични въпроси. Как може да ми послужи това? Как мога да го използвам? Семейство? Как мога да го използвам във връзката си? Как мога да го използвам за бизнеса си? Тоест, стратегирайте живота си. Това е смисъл. Сега, пространство, всяко число е пространство. Но сега, когато днес специализираме или влизаме в материята свързващи пространства, аз ви казвам така, ами, ако това не е просто душевно пространство, а е пространство за свързване с душата, значи вече става малко по-различно. Ако ви кажа пространство не съдбовно или на съдбата, а за свързване с съдбата, тогава отново ще бъде по-различно. Сигурен съм, че ще намерите решение. Не забравяйте да помагате на другите. И докато обяснявате на другите или докато споделяте с тях, ще откривате нови неща. Включително ще преодолявате собствените си блокажи, несигурност. И това е много съществено, защото в крайна сметка живота ни върви към по-добро. Значи означава повече неща, означава ще става по-голям. Нали? Това е пътя на живота. Да, да има по-голям, най-често означава по-добре. Нали, т.е. когато имаш нещо повече, повече означава по-добре. Трябва да се справиш по-добре. Нали, както в училище, повече уроци. Трябва да учиш по-добре. Трябва да внимаваш по-добре, в повече часове. Трябва да издържаш повече. Нали? Трябва да почиваш по-добре. Трябва да си оправиш програмата. Имаш повече домашни. Трябва... Нали така? Имаш повече учители, повече асистенти, повече презентации, повече задачи. Трябва да се справиш по-добре. Целият живот е това. Нали? Имаме навсякъде. Повече означава по-добре. Или вие планирате да става по-зле и да имате по-малко за работа. Тези, между другото, които планират ваканции, ваканция пак е повече. Ти ще трябва да постигнеш повече, нали? Тоест, почивайки, ти ще трябва да си постигнал повече от това просто да работиш, защото всички живеят работейки. А ако ти искаш да минеш от другата страна, работенето, ще трябва да постигнеш много повече. Ще трябва да се справиш с повече хора, с повече задачи, с повече проекти, по-добре, за да си свободен. Хайде, няма да ви занимавам повече с философия днес, само ще ви изчета числата. Ще продължите самостоятелно, надявам се, и в групите си. 9, 6, 2 и 7. Това са числата днес. 1, 7 и 9. Числото на месеца е шестица. И съответно работим с шестица, така че свързвайте с шестицата. Нали, хората те питат, кое ти е актуално, ти кажеш, ми шестицата ми е актуална, например, то месец. Изобилие, благоденствие, пари, а в момента и свързващи пространства. 2, 8 и 5. Срядата, четвъртъка, 3, 9 и 3. Срядата казахме, е и сила за успех. Петък, 4, 1 и 6. Събота, 5, 2 и 8. Неделя, 6, 7, 1 и 4. Това са ни пространствата, по-добре да ги мислим отдалеч, да не им се боим, да не им се плашим, да не изоставаме, да не се чудим после как да наваксаме, нали? Това е. Работете на време, малки намеси, на време и намеси, малко по малко съм сигурен, че ще успеете. Това е. Не забравяйте, че ни предстои година на петицата и няма чак толкова време до тогава. Ако си добър в общуването, това ще е добра година, но ако си лош в общуването, а ние всички сме, особено спрямо един по-способен аз, имаме задачи. Нали? И тогава всъщност числата показват проблемите, които имаме. Свързващи пространства. Ние ще трябва доста да поработим по свързването. Свързане навътре с важни за нас неща. Свързане навън с други важни за нас неща, но които зависят по-малко от нас. Това е. Желая ви успех през тази седмица. Мислете, общувайте и естествено ще се радвам на добрите ви споделения. Предавайте нататък. Свързайте се с околните по добър повод. Нали?